Здравейте, ние сме Field Dream. И ние ще направим Career Mode на FIFA 17. Ще направим поредица в нашия канал. Първата ни поредица на Career Mode на... Втората беше много успешна. Първата беше само... няма значение. Сега правим абсолютно сериозна кариера с Мюнхен Гладбах. Нека да В Германия ще ги разбием. Нека да е по-възрастен. Добре, това ни е състава. Мислим обаче да променим малко схемата. Дай пусти 4-3-3. Или... 4-3-3. Или... Е така. Да, това е добре. Добре, това ще ни е схемата. Виждам, че първите ни жертви. Айде да се правя с личните средства. Много епично казвам. Какво правя? Така съм си. Така паралел към даскалото. 79 и би трябвало да се вържи. Не кажа ми готино момче. Ян Не Бернат. ме разбирате по-грешно, но харесвам си и момичета. Да. Просто момчето е симпатично. Добре. Значи, кажи, че харесваш. Кажи да е. Не знам. Абе, какво не знае, бе? Ти знам твоите ориентации. Значи, ориентациите са ми напълно правилни. Обичам жените. Не виждам защо го водиме това разговор. Много свежа песен. Айде. Последното ни ново попълнение. Ян Бернат. От Байерн Мюнхен. Последното попълнение, но не и по качества. Много. Колко е бърз? Значи ще ми показа. Ето го. Много е бърз, страшен. Какво е? Не, не знам. Не, сега ще видим. И в FIFA 17, както е известно, играе много пейса. Човека е пич. Нищо, че не е бърз. Но е пич. Верно, важното е да си пич. Винаги е важно да си пич. Да живим нашите пичове ли са. Готино е да си важен, но по-важното е да си готин. Как се известно? Добре. Става просто направо ме спечели. Спечелих и много мацки, вече както е известно. Обичам жените. Отбор ми е... Симпатяк отбор. Ти, нали му ще харесваш? Отбор. Ти отбор не харесваш. Еми тогава какво заяваш? Не ти натрескам пътниците. Купчето ни е перфектно. Се остава само първата позиция за такова. Точно. Айде! Фърст! А първият ми съперник е доста труден. Доста. Абе, ние имаме един бавен от отбор, бе. Си видим да не бързага. Задиви ли се за базика? Откъде нападение, защото тук започнаха да ни натискат чичарито некви! Много шибан гол! Много шибан гол! Много шибан гол! Тъпотия. Ларс Бендер с глава. Бати тъпия гол. Опитах се. Много шибан. Тъмън казах, че ни натиснах и те ни вкараха гол шибан. Гледайте сега професионална обращалка. Какъв план беше това? Кондома. Фалче. Ей, топрак. Града. То избилия? Не, града. Горна част. Ще ни направим ягоди. Пуснаме то пич. Чего съм го пуснал? Как ще ги направим? И успех, момчета. Време е за обръщане. Пускам малко така, защото нямаме време вече. Ако ще изравняваме, да изравняваме. Ако не, да ни бият как се трябва. Това е 0-0.
Не. Контрадействия. То по-докато набере... Добре! Моля те. Ей, какъв е то? Аре стига, бе. Ма защо не я подаваш, бе? Ако тръгне да... Подава. Не я вкарах. Ми биха ни. Загуба първия матч. Това не е проблем. Поне играем добре. За вас играем, не за друг. Играем и за нас. Хубав матч направи. Другия матч е победа. За вас обещавам. Дано. Като вас обещавам, няма да западам. Какво? Обещавам, че ще бием. Айде, техни го полза. Айде. Следващия съперник е Фрайбург. Джефите, този път обещал съм да бием. Айде, това виме по зелените екипи. Ти го ползвам този път. На... Зарчето. И Белорешко. Бъде последната промяна. Не ги биеме този път. Трябва да ги смажем. Да ги биеме, защото тази загуба не почваме никак обещаващо. Така бе. Ще дам мъничко. А те ако искат да ни пуснат целият отбор. Тук ще завърта ли? Ще попитам. Аз да ти попитам. Ей. Айде. Фрайбург, Гладбах. Трябва ни една победа тук. Олсен. Добре, бе. Това беше пас, бе. Еми, браво, на момчето, че прескочи много хубаво. Той е. Олсен. Как ще метне така това, бе? Добре, бе. Ей, така, беше. Нямаше и да му беше на десния крак, ако беше на левия. Не де! Ес бе! Ченай. Да касира. Не на него, бе! Нищо не свърших без хубаво разиграване. Айде бе, трябва поне един гол от двата мача, бе. За нас говорим. Обързи са нашите. Така бе, Христи го даде. Ако беше вкарал, вади ме това за защита. Просто тази топка я изгледах. Удар, бе! Айде! Дун! Това е гълбо за вас. Аз правя в момента колене по тревата. Първия гол, най-сетне. Брата, И днеска във пъгъла. О, сбои! Сама аз казах ви, бе, като обеща нещо, го изпълнявам. Чакай, че е 70-та минута обещание. Чакай да направим някой друго снява. Пуснеме. Момчето. Айде. Ооо! Торга на Зарчо. Казах ви, че ще ни го образби! Със сила, без финес,
the corner. Много дълго си я победа. Нищо. Аз мислих да ти пусна, ама ти се отказа. And here's the header. Super stop by the goalkeeper. And he's hung on to the... Well, I don't know who the lad saw there passing the ball. Somebody in the crowd, maybe. Айде! Айде! Тука вече победата ни е... Ловете. Атаката. Аз ти казах, време за още Всичко е гол. 6+. Горе във ъгъла. 2 гола с Синес. Махнахме паяците от вратата, ако ме разбирате. И се отпушихме най-важно. Метафора. Даже... Не на него, бе, брат. Пак си взимаме. Еми, първа победа! Победа и загуба. Какво я обещах? Кажи ми го, не обещах. Ама като обещава нещо... Добре, спазихме го. Това беше всичко за нас от този клип. Харесайте, абонирайте се. И оставете коментар, ако си. Да, и коментар. Няма да е лошо. Позитивен. Естествено. Ако не е позитивен, ще ви дадем. Ако не е позитивен, не го оставите. Не е Къдете си го на ум. Това, където имате да си го казвате. Ние бяхме Негативното. Фил да Дрим. Радваме се, че гледате това видео и се надяваме да ви хареса. Пичове. И чао, да.